Това е справедливово. Тук финансите работят като в Клиър. Юли инвестира в новата порта на Агнес. Агнес финансира част от заема на Робин за каяка му, а Робин инвестира в бира за тях. Ще му ги върнат скоро. В Клиър финансите са от хора за хора, също като в справедливово. Инвестирай в желанията на хора като теб или финансирай свое. Клиър. Така е справедливо. Во.